Добър ден, днеска пак е понеделник и днеска пак ще правя нещо, което вчера правих заедно с Недялко Калъчев на пазара в Красно село. Ето това е Недялко. Нали знаете, че и големите и малките политици трябва от време на време да излезат на улицата, да се умешат с хората, да стиснат някоя друга ръка. Да имат коража да кажат: и аз спрете за една секунда, защото искам да ви представя нашия кандидат за кмет за Красно село Недялко Калъчев. Това е всичко. Вчера с Недялко раздадохме над 500 листовки, заедно с нас беше неговата съпруга и бяха част от нашите симпатизанти от район Красно село. Ето вижте, същия. От новото време е този човек. Кога ще прочетете? Тук става. Така, вземете. Най-достойно. Няма значение, той е кратко. Надяваш, нищо го този човек, лекар е, проблем единствени. Прекалено е нормален. Но надявам се, че ще стане кмет, ще побърка и ще стане баланс. Благодаря. И агитираме за Юлиана Дончева да стане. Аз съм от много добре. Аз се обичам това неща по телефона. И се кърдосах ли ви? Не. Браво. Говорихме за енергия. Вие се обаждате. Ви браво, не? Някой да виж, това е твоята съдба. Видиш, че съм се обадил в телефона, сега те ще ме да. Да. И аз съм Къде живеете вие? Княжево е с тая бюлетина. Ще гледате само 41. Там съвсем виж го Недялко. Проблем единствен има. Прекалено нормален. Да? Зимното почувствам, че е най-сериозният проблем. Не само това. Друг. Гласувай за него, аз да агитирам. Къде живееш? От Белене. От Белене ще гледа за новото време. Кой да прави централата там? Кой пусна централата върви напред? Аз да си шипнем там. Знаеш кой са вас? Миро Землински, бе? Да, бе. Новото време ще Няма. Кой тя ходи човек? Да, кой е обаче от тези два? Казвате, че има, да. Агитирам за тях. Благодаря. Ето, вие там, всеки една. Почнете ги две. Все пак се интересувам от тези. Сигурен бях. Благодаря ви много. Ето, нормален човек. За него. Господин на Красно село. Недялко Калъчев се казва. Ето. Ето ви и една негова хартийка. Аз съм Миро Землински, агитирам за него. Нормален човек. За този човек, агитирам да се гласува. Ето ви съвети. Не боли. На Красно село. Ето, Недялко Калъчев се казва. Има един единствен проблем. Прекалено нормален. Това е проблем. Обикновено аз се опитвам да спра с хората, като ги питам дали имат една секунда. Повечето казват, че нямат нито секунда за политика и нямат грам време да отделят за който и да е кандидат за кмет или за общински съветник. И това е горе-долу проблема на републиката. Проблема на републиката е, че ние никога нямаме време една секунда да помислим и оттам нататък попадаме в 4 години време безмислие.